Надявам се, че в днешното предаване ще се усмихнете. Просто гарантирам вашето добро настроение, защото гостът ми е специален. Не е точно артист, въпреки че се изявява на сцена. Не е точно спортист, въпреки че, дано да ми е прав израза, дриблира като най-печения футболист на света. Абе, това е просто Христо Петков от Бургас, на който казвам на здраве и добре дошъл. Здраве. Здраве на всички, които гледат. Желая приятно гледане. Най-големият рекорд, който си направил за себе си? Ми най-големият е 93200 удара и 10. 93 000? Да, за 13 часа и половина. Това е най-големият рекорд, като взех на 6 часа половин час почивка. На 6 часа? Да. Половин час. Това като този американски филм Уморените коне ги убиват, и нали? И след това продължих. Сега мога да направя не 93, а 100 000 и то за по-малко време, защото имам по-голяма скорост. Съм си, как беше... талисман, кадемлия, от със сърце ти желая. Значи, поне 70% от това, което си намислил да